Това ден продължава. Мистериозни обаждания по телефона, забележете, от името на голяма банка с цел точене на пари от сметките ни. За това сигнализират различни хора в социалните медии. Един от тях е Асен Генов, добре е познат на всички вас, уважаеми зрители, и като наш гост, и като журналист, обаче водещ на контракоментар. Той е получил едно такова мистериозно обаждане с отсрещна страна, която се представя за банка. Разкажи ни, здравей, добре дошъл в нашия ефир, макар и от разстояние. Разкажи ни ти в детайли за какво става дума. Аз прочетох много внимателно разказа в социалните медии, който предостави на твоите приятели и звучи фрапантно. Поканили сме експерт в студиото след това да обсъдим наистина какъв е риска да ни бъде източена банковата сметка. Здравей, добре сте дошли вие в студиото на Контракоментар. Прекрасно. Хубаво е, че сте поканили експерт, защото наистина въпросът е експертен. Какво означава това и какъв евентуален пробив на сигурността може да, така, да възникне от това. Малко са вариантите. По-скоро предполагам, че се разчита на някаква психологическа реакция. Аз наистина трябва да си призная, че в началото звучеше изключително убедително и това, че говореше с чужд акцент, няколко души след това коментираха при мен във Фейсбук. В моя случай, според мен, говореше с руски акцент, но други казват, че на тях им звучава като арабски акцент и така нататък. Тоест, възможно е да става дума за някаква международна схема или много добра игра. Но това, което казваме, че първоначално, според мен, при това обаждане се разчита наистина на първичните реакции. Страх, паника. Така реагирах и аз. Защото това, което чух всъщност от среща беше, от вашата банкова сметка е нареден превод от 2000 лева към сметката в нашата банка, еди коя си една от водещите български банки. Системни, мисля, че се води също така. В размер на 2000 лева и ние трябва да проверим, трябва да ви задаме един въпрос, свързан с сигурността. А как започва разговора, се не извинявай? Обажат се и казват, ало, здравейте, аз съм, казвате да. Някакво име. Да, той се представи с българско име, Боян Стоев, мисля, че се представи, но ме знаеше по име мен също. И след това, Знае и твоето име. Да, това, което разбрах от коментари от други потърпевши на такова обаждане, че и тях са ги търсили по име. Тоест, това ме навежда на мисъл, че на размисъл, че най-вероятно разполагат с някаква база данни, най-малкото имена и телефонни номера. Не само аз, и други хора писаха при мен, че са ги търсили по име. И да, това беше, схемата беше да ме предпостави да започна да разказвам повече банкова информация за себе си да му дам. Няколко пъти повтори тезата, че 2000 лева превод е направен. Един от коментиращите при мен каза, че на него са му излезнали с сценария 4 пъти по 2000 лева или 5 пъти. И той просто е затворил, защото в сметката няма толкова пари. Така че с течение на разговора аз започвам да се усъмнявам, че всъщност той не се представя достатъчно ясно и не дава никаква подробна детайлна информация. Например, не спомена банката, с която аз работя. Моята банка не я спомена. Обикновено такива обаждания, доколкото съм запознат, са от самата банка, на която сме клиенти. Те казват, от ваша сметка има съмнителни действия. Логично е да е така, да. Да, а не тази, която получава, нали, превода. И когато вече започнах да полагам усилия да установя кой точно се обажда, попитах го, например, за служебен номер, по който да го, нали, да го идентифицирам, за отдел, от който звъни и така нататък във въпросната банка, той просто затвори телефона. А попиталите, всъщност основният въпрос е бил от коя банка, с коя банка ти работиш, да, нали така? Да, да. Той ме попита с коя банка работя и с кои банки аз работя. Да. И тогава на мен нещо ми така просветна, че когато получат превод съмнителен, те ще видят откъде идва, от коя банка идва, кой е респондент или там какъв е професионалният термин, не знам. И тогава започнах да задавам аз вече по-конкретни въпроси. Всъщност, кой сте вие? Тествах го нарочно с промяна в името, грешно име, той повтори първоначалното име, което така показва, че хората мислят. Сценария е много добър в интерес на истината. И когато вече конкретно започнах да го питам за данни от самата банка, как мога да го идентифицирам, за да се обадя допълнително. Разговора приключи рязко. Разговора рязко, международно прекъсна, както имаше една реклама. Да, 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 някак международно прекъсна разговора. Така че какво това е. Какво направи след това? Аз след това го описах този инцидент, нали, в своя профил във Фейсбук. Но си подал сигнал, предполагам, към банковата си институция, към банката, свързах се, с която да, работиш. Свързах се, трябва да им напиша, трябва да им напиша официално да опиша случая, но се свързах с хора от сигурността на тази банка. Неофициално съм предал случая и те са прочели, нали, моето изложение
И доколкото знам, техния отдел за сигурност се е взел с казуса, но аз ще потвърда, нали, в лично качество, ще потвърда, че наистина се е случило това нещо с мен, ако трябваше им се обадя. Има и други такива хора, доколкото си говорихме и с теб, да, ти го каза и в началото, да, ако не се лъжа, че има, да, и други хора, да, получили такова обаждане. Ами даже един от коментиращите при мен публикува скриншот от телефона си, в който се вижда 10-15 пъти след това го търсят през няколко минути от подобни аналогични номера. Аз пробвах да се свържа след това с номера. Български номер беше, в интерес на истината. 359-88 и нататък. Ми нищо, номера не пълен или грешен или нещо от рода. Което предполага, че ползват някакъв, предполагам, софтуер, за да модулират, да, как се казва, да направят фейк български номер, предполагам. Но това експерта в студиото ще го обясни със сигурност по-добре от мен. Благодаря ти много, че се включи в нашия също ефир. Само последно... Много е важно. Да, кажи. Извинявай, че така те прекъсвам, но наистина те разчитат, това, което аз разбрах по себе си, те разчитат на първоначалния стрес, уплах и паника от човека. И ако той се подаде, ако загуби разсъдък и започне, нали, трезво мислене, не разсъдък, ако изгуби баланс и започне да се поддава на паниката, която те всяват в него, подозирам, че крайният вариант е или да изхвърли плик с пари през прозореца, или да им даде банковата си сметка, пин-кода на картата си и така нататък. Тоест никаква паника. А освен това ми се струва, че е нестандартно обаждане. Обикновено звънат от банката, на която си клиент, да те питат. Имаме тук наредено, съмнително е да го авторизираме ли. Случвало ми се. Да. Благодаря ти много. Освен към банката, разсъждаваш ли дали да потърсиш други правоохранителни органи, разследващи, знам ли, да подадеш информация към друга институция, която вече е конкретно? Не знам дали трябва. Може би по кода, т.е. по мобилния оператор в България, може да се разбере по някакъв начин дали това е реален номер, карта, купена някъде извън България или нещо от рода. Но не си представям... Аз не искам да влизам в този наратив. Всички са маскари. Но не си представям успешно противодействие на подобно... Очевидно това е някакъв нов сценарий, поне до сега не ми беше известен. Извън, нали, изхвърли един плик с пари през балкона. Да. Не съмнявам се доколко ще бъдат ефективни службите. Разбрах. Държавните. По-скоро ми се струва, че банковата сигурност трябва да си свърши работата и те мислят, че имат средствата да... Да противодействат, да. Много ти благодаря още веднъж. До нови срещи. Ще те очакваме следващата седмица и по политически теми в ролята в